Здравейте, приятели! Ще снимам някакъв епизод на Fortnite. Приятеля ми отида до кенефа и всичко е окей. Така. Сега само да кажа, че епизодът ще е много кратък, 10 минути, защото моите са 20 минути, не мога да го кача в YouTube. В момента говоря много бързо. Тук вече станаха 20 секунди, нещо там, минути, секунди, да. Не знам. Просто, секунди. И така. Така, сега. Почваме. Трябва да снимам 10 минути, така че няма да играем батъл, ами ще покажа едно нещо, ще го покажа на хората. Което го гледах, горе да остава, ако сте сам човек, защото ще спечелите доста повече V-Bucks, и аз V-Bucks, XP, но е good нещо, така че да. Ами ти сега като влезе и ми се махна мапа. Ето бе. Ще игра с мацката? Моля? Ще игра с мацката? Не. Пак, че не игра с... Саня е каемето. Така. Да видим колко време играем. Red Bird Blue, бе. Ама има нещо в Red Bird Blue. Не знам вие да го знаете, но ако гледате TikTok ще ви скочи така. Ето хора, ето тук, понеже сега ще на сейфа, където трябва да въведеме тия кодове. И тук нали се въвеждат и е го кода. Ако искате да си го скриншотне, защото аз съм си го направила на снимка, вие си го направите, ето. И така. Ще чакаме да зареди хубав слънчев ден и ще се видим. Добре, ето идва. Къде сте? Добре, отиди на сейфа. Ох, аз паднах долу. Тук има, той как се казва, шурния меч, бе. Ами не знам. Чао. Сега някой трябва да ме убие. Брат, не е губил. Това снайпа. Отиди на сейфа долу. Айде ме много. Отиди на сейфа, че казах. Тук съм. Въвеждай сега 8. Чакай. Да? 8, 9. 2, 4, 3. 2, 4, 3 готово. Enter. Така. What? Да ти. Никога златно да си. И what? Тук ще задаря долу. Има XP, брат, ама мен ме убиха. Има XP, ама мен ме убиха. Да си жива и здрава. Брат, аз нямам интернет. Защо нямам интернет? Чай. Тук... то е 900 секунди. Да, ма аз нямам интернет. Остави на 900 секунда. Ще е такова се едно някъде и ще има XP. Горе-долу 5 колонки XP. Ама тук има един въртовчет, който... добре. Аз не мога да таковам, аз нямам интернет. Брат, май не съм тук, бе. Праче, аз се откъртя клавиша. Ще да кажа нещо, ако ще се замълча за 5 Хора, за канала праските лайка, нека да стигнем 4 абоната. Си ще да... Така. Чай да блокирам. Много добре ги блокирам. Проблем. Тук има работи, бе. Има, да. Хора, пишете
пишете някакви игри, защото ние в момента играем само на Fortnite. В канала ми имам едно видео на Minecraft, което беше стартовото видео. Имам горе-долу около 4 клипа, 5, които трябва да ги кача. Ама не ги качвам. Да мързи. Не. Аз ще да се спусна, но за предки поне. Така. Зареди ли ти това, бе? 900 секунди. Кога мислиш, че ще ми зареди? На мен вчера го направих 2 пъти това. И колко левел качи? Един. За един път. На 1 левел за един път. Да, ама аз на мен на втория път не ми стана. Брат, какво се случи? Аз като дойдах тук първия път и буквално като се телепортирах тук и получих 1 левел в игри. И аз. Брат, да ми пише, че има проблем. Сериозно, и тук чакам 900 секунди, вече 800. Брат, Брат, аз нямам интернет. някой мляска в микрофона кацаш. Кой да е това? Представяш ли се, Сашо, да ми открадне XP тук? Еми хора, то на мен не ми зарежда. Брат, ти мляскаш. Не бе! Аз съм говоря в игра. Ти на какви марсианци си? Чакай. Спирам свестка. Ти от мен не знаеш. Брат, защо не бъгва, бе? Нямам интернет и не ми се трие нищо и не става и пак нямам интернет. И пак станаха 2 осмици и пак ще откача. Никола трябва да изляза за 2 минути. Що? Знам. Не излизай, бе. Ако искаш 2-3 рачета. Брат. Сега вземам тук помпи, всичко вземам. Ето къде си, бе, бе. Тук ли си, бе? Хора, на за какво става? Честна дума. Еми сега хора ще чакаме тук 600 секунди. И тук сме направили, аз направих някакъв букс. Опа. Хайде, ето това тук така. Еми някакъв букс направих. Не знам за кой просто го направих. Ето ще го брои ли за кръв, ако те оцеля по картата? Не ще го броя. Аз пак нямам интернет. Остават 669 секунди. Сега са 65. What the fuck, какво става? Пора да знам къде отиде Христо, но... може да дойде утре по това време. Добре, тук отстрани е фул метал, но че може да излезе отгоре. Тук няма по принцип никой, но аз го правя за да може ако има. Нали? Хора остават 600, 2 часа, 500 секунди, докато това стане. То след малко записа трябва да свършва, защото да.
Ми да, хора, това беше този клип и за още такива видеа се абонирайте за канала и това беше всичко от мен. Чао!